Топ 10 коли, които изглеждат бързи, но не са. Всички сме виждали кола, която изглежда адски бърза, ниска, широка, с големи джанти, спойлери и спортен пакет. Очакваш като настъпиш да полети, а в реалността – нищо особено. Днес ще си говорим за коли, които изглеждат спортни и бързи, но реално не са. Това не значи, че са лоши коли, просто визията им обещава повече, отколкото могат да дадат. Номер 10. Toyota Celica с 1.8 бензиновия мотор с 143 коня. На външен вид колата изглежда като рали легенда, особено заради името Celica, но реално ускорението е около 9 секунди до 100. Не е бавна, но със сигурност не е това, което очакваш, когато я видиш. Номер 9. Audi A5 с 2000 кубика TDI. Едно от най-красивите купета, които са правени, но когато е дизел, динамиката просто не отговаря на визията. Колата изглежда като машина за изпреварване, а реално ускорява по-скоро като нормален семейен автомобил. Номер 8. Mercedes C180 AMG пакет е класически пример. Гледаш я, агресивна броня, джанти, спортна стойка, а под капака има 156 коня. AMG е само по външен вид, а реално колата няма нищо общо с истинските AMG модели. Номер 7. Volkswagen Scirocco с 1.4 TCI двигател е друга такава кола. Изглежда ниска, широка и спортна, но моторът просто не може да отговори на дизайна. Ускорението е далеч от спортно, въпреки че очакванията са високи. Номер 6. BMW 320 дизел с пакет също влиза в този списък. Външно колата изглежда като нещо много сериозно, но дизеловият мотор и теглото си казват думата. Не е бавна, но далеч не е толкова бърза, колкото изглежда. Номер 5. Peugeot RCZ с 1.6 е може би една от най-красивите коли в този списък. Визията й е направо суперкарска, но моторът от 156 коня просто не е достатъчен. Колата е по-скоро за стил, отколкото за скорост. Номер 4. Hyundai Coupe с 2-литров бензинов бензин също създава грешни очаквания. Изглежда като спортна японска машина, но реално е тежка и ускорението и е бавно за външния вид. Повече шоу, отколкото реална динамика. Номер 3. Ford Mustang с V6 мотор изглежда като абсолютен звяр, но когато стане въпрос за ускорение, много европейски хетчбеци го изпреварват. Шумът и визията заблуждават. Номер 2. Chevrolet Camaro V6. Колата изглежда брутално, но килограмите са много, а моторът не е достатъчен, за да оправдае агресивния дизайн. Очакваш чудовище, а получаваш нещо средно като динамика. Номер 1. BMW 316 или 318 с пакет. Това е може би най-големият визуален блъф. Колата изглежда като спортна машина, но 136 или 156 коня просто няма как да отговаря на външния вид. Визията е по-бърза от самата кола. В крайна сметка това не са лоши автомобили. Просто са пример как външният вид може да те подведе. Ако караш такава кола и си доволен, това е най-важното. Напиши в коментарите коя кола според теб изглежда бърза, но всъщност не е, и ако видеото ти е харесало, абонирай се за канала, защото тук си говорим истината за колите.